Следва приключенията на опасното хлапе по Никтунс. Кои са пингвините от Мадагаскар? Тайни агенти, майстори стратези и пълни хаховци. Охотно поемат мисии, хаос и загадки. А вашата мисия е да се включите и да се забавлявате с тях. Гледайте Пингвините от Мадагаскар тази седмица от понеделник до петък от 20 часа по Никтунс. Хари е обикновено дете с необикновени домашни любимци, които го смятат за крал. Това са хамстерите от Хамстерлот. 5 пухкави приятелчета с една кралска мисия: да закрилят своя крал и да спасят положението, както само хамстерите могат. Не пропускайте Хамстерите от Хамстерлот тази седмица от понеделник до петък от 15 часа по Никтунс. А сега е време за рекламна пауза по Тунс. Те са топ, те танцуват, те играят, те пеят. Wow Fashion Girls Music Academy имат коси и аксесуари за вас, които светят в тъмното. Създайте своя glow стил и блестете. 8 Wow Fashion Girls вече в магазините. Queen Свизи, Queen Свизи, свежестта му те движи. Няма бейзи, няма кризи, свизи си изи. Queen Свизи, Queen Свизи, забрави всички грижи. Отвори си, пини си от студеното физи. Queens, вече и газиран. Децата мечтаят всеки ден за все по-големи подвизи. Изберете за тях Данонино с калций и витамин D и вдъхновете тяхното въображение с новите опаковки на Данонино. Данонино подкрепя големите мечти на малките мечтатели. Момчета, този модел добър ли е? Да не съм Ема! Избери оферти Samsung. Смартфон Galaxy S24 за 1098,89 и 43-инча QLED телевизор за 699 лева с код за 10% екстра отстъпка. Понякога сме неловки и невнимателни. Приковани сме на легло. Или пък си играем с огъня. За всички наранявания от безобидните до юнашките използваме Цикатридина спрей. Модерна формула за лесно нанасене и по-бързо заздравяване на тъканта. Супер помощ за нараняванията на всяко семейство с Цикатридина спрей от Натурфарма. Не е ли вълнуващо да откриваш себе си? Това съм аз. И това е хубаво. Нов период за твоята ДМ лоялност. От 1 май всяка покупка от ДМ продължава да ти носи предимства. Ще видиш, твоята лоялност си струва. Пазарувай, събирай, спестявай. Само в моят ДМ ап. Без значение кой те вдъхновява, открий перфектни за теб стилове. Сега в About You. Нести, изпълни деня си с радост. Опитай новия Нести Спарклинг. Това беше рекламната пауза по Тунс.